Американския бизнес, организираме със съдействието на бизнес. Все пак, мисля, че можем да направим малко място на нашите сънародници. Място също. Заповядайте. Точно тук, в този световен град, заедно с вас, да отбележим Българският ден на независимостта. Денят, в който България възникна отново на световната карта. Онзи ден, който всички носим дълбоко в нас и забележете, явно това в ежедневието не го осъзнаваме, но точно заради това усещане за независимост, вие в момента тук, всички ние заедно, сме българи. Нью-Йорк е градът мечта. Вие това го знаете по-добре от всички нас. Град, който е привличал и продължава да привлича мечтата от всички краища на света. Град, в който невъзможното става възможно. Затова срещал съм различни писания за града, че той принадлежи и на всички и на никой. Също независим град. Че този град е един малък модел на света, но за мен това е един също така български град. Не защото в него има толкова много и прекрасни българи, а защото всеки от вас носи България в сърцето си, което е за мен много по-важно. Съществува една такава теория, която немалко хора в България споделят, че дойдеш ли до тук, оттам нататък всичко е лесно. Не е споделен. Ще ви кажа, завършил съм две академии тук. Втората беше Истинско изпитание. Това беше стратегическата академия на ВВС на САЩ. Една година от сутрин до вечер четене, борба, конкуренция. За да оцелееш, да се развиваш, да успееш в едно общество, което се базира на конкуренцията, на успеха, където няма второ място. Има само първо място. Вие го знаете най-добре, изпитали сте го на гърба си, но не забравяйте, че всички се радваме на вашите успехи, но тези успехи не са само за вас. Тези успехи са за България, защото светът вече е глобален. Една държава не може да съществува сама. Финанси, инвестиции, технологии, научен, културен обмен, всичко е свързано. И когато вие успявате, България успява, защото вие представлявате България навън пред света. Вие сте нашето лице в САЩ. И затова вашият успех е изключително важен. Затова му се радваме. Последните десетилетия отношенията ни с САЩ са вече на едно стратегическо ниво, на партньорство във всякакви области. Това до голяма степен се дължи и на вас. Това, което ме радва, разбира се, е, че вие не губите връзката с България. Тя може да бъде по много, по различни начини. Ние в България имаме нужда от помощта. Както и вие тук имате нужда от нашата помощ. Защото всички заедно това сме ние, българският народ. Независимо в коя точка на света сме. Там, където хората говорят български, мечтаят и сънуват на български, там е и България. Разбира се, имаме в България нужда от много повече инвестиции. Аз съм убеден и знам, че много от вас в организациите, в които работят, препоръчват България. Това е прекрасно. Разбирам, че ние също в България имаме какво да решаваме, за да може пък вие, децата, тези, които завършват
някой ден да се връща. Има наистина какво да правим. За да има едно много по-голямо доверие в институциите, за да има много по-голямо чувство за справедливост, за да има чувство за свобода от корупция, от порочни схеми, от непрозрачно изразходване на публични средства. Това мисля, че можем наистина да го решаваме заедно в нашия глобален свят. Това, което най-ме радва, е, че виждам деца и че тези деца продължават да говорят на български. Искам да благодаря на всички вас за това, което правите, да стоите заедно, да създавате, да развивате нашите църкви. Днес имаше една прекрасна служба от митрополит Йосиф, много вълнуваща. Културни и професионални организации, български, най-важното училище български, където да може нашето младо поколение да продължи да диша с България, да се чувстват нашите деца българи, да го предават на следващите поколения, да не губим нашата национална идентичност. Искам да благодаря и на всички служители на посолството, на генералното консулство, за това, че правят каквото могат в тази обстановка. Надявам се госпожа Захарева като министър на външните работи да осигурява и повече възможности, да се бори за повече бюджет, да имаме един културен център, български, в Нью-Йорк. Защото културата в наше време е не по-малко силна от самолетите, ракетите и бомбите. Тя е страхотно оръжие. И трябва наистина тези таланти, които са тук, които са в България, да имат своя дом, откъдето да пропагандират българската култура. Фолклор, традиции, изкуства, всякакви. Надявам се наистина, точно в този, смея да кажа, Световен център на културата, това да стане реалност и всички ще работим заедно за това. Поздравявам ви още веднъж за голямото българско сърце. Защото, пак казвам, знам, в един свят основан на конкуренцията, където човек няма време, където трябва непрекъснато да завоюва нови успехи, да мисли за България, да отделя от себе си, от времето си, от средствата си, за българска култура, за българско образование, за българска вяра, църква, трябва голямо българско сърце. Благодаря ви. Пожелавам ви много успехи. България с вас. Знаете ли за мен какво означава България да успее? Когато един ден, както сте събрани всички тук, тръгнете масово да казвате на децата си, отивайте да учите и да работите в България. Това искам да постигна. Средства, но мога да ви кажа, че това, което искаме да инициираме в президентската институция е така да направим, че да имаме каталог, картотека, както ще те окажете. За данните за нашите сънародници в чужбина. Знам, че е страшно трудно. Кой къде е? Какво работи? Какво учи? За да става този диалог, да има връзка между българите в чужбина, между браншовите организации в България, между образователните институции в България, между бизнеса в България, тази връзка, къде има възможности хора, които са завършили в чужбина, които са натрупали някаква голяма експертиза в чужбина, да могат подобаващо тези свои знания, опит, възможности да ги предадат в България, но да имат живот не по-малко добър, отколкото този в чужбина. Ето, тогава ще има и смисъл за мен.
тази стратегия. Ние тези неща ги комуникираме с институциите. Ние работим. Непрекъснато сме в контакти си с външно министерство и с другите институции в България. Мисля се по тези въпроси. Има планове. Ако искате, можем да направим следващия път нещо по-практическо. Можем да ви поканим в България, където да седнем представители на общностите от различни държави, където имаме по-големи диаспори. И да започнем практически мерки. За мен е, това е смисъл. Също така бихме подкрепили и то вече на държава в държава отношение, българската общност тук, като обединение, да бъде вдигната на федерално ниво. Тогава ще има някаква много по-голяма тежест. И за образование, и за културни събития, и за признаване на обучението по български, което за нас е много важно. Но това можем да го направим със съвместни усилия и една още по-добра организация. Седмица премиерът на два пъти каза, че има доктрина за националната сигурност, съгласно която най-голямата заплаха за сигурността на България е Русия и че ако НАТО воюва с Русия, ние ще участваме в войната против тази страна. На какви експертни оценки се базират тези заключения, след като в същото време, когато излезе доклада на Министерския съвет, излезе доклада на министъра на отбраната и доклада на ДАНС, в които нямаше такива аргументи. Доколкото знам, докладът на Министерския съвет е приет без дискусия и освен това не е обсъждан в консултативния съвет на национална сигурност. Медиана и Галът излязоха с проучване на общественото мнение, според което 56% от българите са против и само 18% са за. За каква доктрина говорим и имаме ли две различни външни политики, както Съединените щати в момента имат две или три даже? Благодаря. Първо, и в предизборната си кампания съм критикувал България да има две-три или изобщо няколко външни политики. България трябва да има една външна политика. И затова е много важен консенсус между институциите вътре в България и диалога и обсъжданията. За този доклад специално не искам да го коментирам, не искам да давам епитети за доклада и то от, мога да кажа, през океана, но доклада даже не съответства на последните положения и доктрината на НАТО и на Европейския съюз по отношение на Русия. Да, трябва да се изграждат способности за отбрана и сдържане в НАТО и Европейския съюз. Категорично. Но в същото време, категорично, трябва да се развива диалога с Русия, да се намалява напрежението и конфронтацията. Този доклад е в разрез с всичко това, което казах. Така че аз не го приемам. Той не работи за България. Как е правен, не знам. Питайте този въпрос съответно премиера. За мен това е копипейст от становища преди две години, писани извън България. Последен въпрос. Първият въпрос ни е, след като имаме две американски бази в България, може ли да си издействаме безвизов режим за българите и бащите щатите? Привилегия, която други държави около нас няма. И втори ми въпрос е, знаем, свързана с съдебната система в България. Знаеме, че тя е независима институция, която се ползва от имунитет. Проблема го знаеме всички, че тя е корумпирана до мозъка, до костите си. Имаме два варианта, или да изчакаме тия хора да измрат, или това ми е вече въпросът ми към вас, дали може да адаптираме системата, която румънците направиха, да поканиме съди от чужбина и направиме, може би, един град малък. Защото една държава без съдебна система не е държава. Благодаря.
Първо, в България няма американски бази. Имаме съвместни съоръжения. Това не са типичните бази в Италия, в Германия, в Англия, където има хиляди американски военнослужащи. И там са и техните семейства, и са просто едни големи градове. Но това са важни съоръжения. Защо? Защото на тях извършваме съвместна подготовка. Аз също ще се отклоня малко, но съм имал събиране с хора и казват, няма ли да махнете тези американски бази, откъдето тук излитат ракети, бомби? Няма такова нещо. Напротив, България печели от тези съвместни съоръжения с най-важното. Когато тренираме съвместно с американците, те са водещи номер едно в военното дело, ние получаваме безплатно, мога да го кажа, съвременен модел на обучение, тактики, техники и процедури, което е изключително важно и скъпо, между другото. Така че тези съоръжения са полезни за нас. Да бъдем включени в програмата за безвизови пътувания. Този въпрос го поставям навсякъде, където се виждам на каквото и да е ниво. С американската страна, с посланник Ерик Рубин, това не е първият въпрос, нали? Той вече знае, как ще го питам. 3% е закон на САЩ. Трябва да бъдат върнатите визи под 3%. За сега поддържаме ниво около 15-16%. Но,